Здравейте! Ден 3 от маратона, Лъвски квантов скок, Васелена Самова, мотиватор и констелатор. Първият ден беше голямата лъвска идея, вторият ден беше план за действие, трети ден е стратегии и техники как да се справим с страха. И тъй като основната ми цел тук е да скочим и да грабнем страха и да го преодолеем, днес в няколко стъпки ще ви дам стратегии, как можете да преодолеете трудностите и няколко техники, бързи, лесни, ефективни, с които да се справяме с страха. Личният пример, който аз мога да дам е това, че аз правя йога. За мен йога е нещо, което ме мотивира, балансира и ми дава много енергия. И чрез йога аз всъщност, когато съм релаксирана, мога да правя смели крачки. И така, стратегиите, които на мен ми помогнаха да преодолявам трудностите, това са приемане и адаптация. Приемам, че ме е страх от нещо, но правя действия, правя си план, правя си дневници, как мога да се адаптирам към този страх и това наистина много ми помогна, защото адаптивността в днешно време е много важно качество. Дори не само за тази ситуация, в която се борим с страховете си, адаптивност към променящата се околна среда, адаптивност към новите хора, които влизат в живота ни, след което трябва да поставим реалистичните цели. Естествено, ние имаме лъвската цел, но тя трябва да е реалистична и да е измерима, така че да отговаря на нашите възможности, за да не се надценяваме. В действията ни трябва да сложим позитивната нагласа. Естествено е, че ще има спънки по пътя, ще има трудности, ще има хора, които ще ни пречат. Винаги ще се появи нещо, някой, който да развали плана ни. Но тогава, когато сме с позитивна нагласа и не позволяваме на негативизма да ни завладее, нещата се нормализират. Ако имате нужда обаче, в една такава трудна ситуация, е хубаво да потърсите подкрепа. Може да е някакви допълнителни обучения, може да е менторство от човек, който е с такъв опит и би могъл да бъде полезен. Хубаво е да има така някой, който напътства целият процес и се споделят напредъка, понякога и зациклянето. Там, на където сме стигнали, просто споделяме това, което се случва и той ни дава напътствие от позицията на своя опит. Затова е много важно да избираме ментори и лектори, които имат опитност, която на нас всъщност ни трябва и към която ние се стремим. Следващата стратегия, това е самоусъвършенстването. Естествено, ние учим, правим различни неща, но идеята е да ставаме все по-добра своя версия. И по пътя към това усъвършенстване е хубаво да изградим гъвкавост и устойчивост. Това също е част от стратегията, защото ако нещо се счупи, както примерно днес на мен ми се изтри всичко от Viber, за пореден път получавам някакви такива странни неща тази седмица с този ретрограден Меркурий. Но какво да се прави, това е приемаме и продължаваме и сме устойчиви на такива понякога негативни промени. И много важно нещо, тук след гъвкавост и устойчивост е самодисциплина. Ние правим план и не позволяваме на хора, обстоятелства да променят нашия план или да повлияят. Естествено ще бъдем гъвкави, когато се налага нещо да се отмени, но действаме целенасочено и устремено и сме дисциплинирани по пътя. Когато кажем, че нещо ще го свършим, просто го вършим. Но не трябва да забравяме, че по пътя към преодоляване на трудности, към постигане на много успехи, е хубаво да балансираме между работа и почивка. Това е може би едно от така най-трудните неща на всички хора, които имат мултитаскинг и правят много неща, защото те не се усещат и в един момент прегряват и се стига до бърнаут. И за да не стигаме до бърнаут, е хубаво да имаме и един блокиран ден, аз така го наричам. Аз съм си блокирала неделя. Всяка неделя за мен е ден за почивка, без значение какво правя. Просто неделята ми е ден за почивка, защото ако аз не си блокирам времето, винаги ще се намира някой, който да ми го краде. И съответно ощетеният съм всички случаи, сама в случая ще сте вие. Когато няма почивка, организмът не може да се презареди, да се възстанови и прегряването се усеща в един момент. Даже много пъти тялото дава сигнали, тогава когато ние не го послушаме,
То дава физически сигнал, след това вече се стига до много голяма част от случаите, просто до невъзможност да работим и до болница. Тогава, когато не сме си послушали тялото на време, то дава един сигнал, дава втори сигнал и накрая просто ни кара да си вземем принудителна почивка. На мен ми се е случвало няколко пъти да прегрявам, да стигам всъщност до болница. Там по принуда си почивам цяла седмица, което не ви съветвам да го правите. Наистина не е препоръчителен вариант да се прегрява. Едни от най-лесните техники за справяне с страха и за преодоляване и всъщност достигане на нашата голяма цел, първо трябва да приемем и да осъзнаем, казахме, нашия най-голям страх, когато сме го избрали. Ние просто го приемаме, приемайки го, ние махаме важността от него, след което правим анализ. Анализ на ситуацията, анализ как да стигнем до най-безболезнено да преборим този страх, така че да няма след това травми, защото това също е много важно. Травмите оставят следа и трудно се поправят след това. Другото, което е много важна техника, е физически упражнения и дихателни упражнения за зареждане на тялото, за освобождаване на стреса, за да можем да балансираме натоварването. Много препоръчвам дихателните упражнения, релаксация, медитация, за да може тялото да се зарежда. След което стигаме до визуализацията. Визуализираме успеха след като преодолеем страха. Това е много важно нещо. Аз в моята опитност винаги съм казвала, че това, което искате и ви е страх, всъщност си представете как ще се чувствате след това. Тази визуализация е двигателят към това да го постигаме с много голяма мотивация. И тук пак малките крачки и мотивираността също са много важни. Ако имаме затруднение, хубаво да търсим подкрепа. Тази подкрепа най-бързо се намира в семейство и приятели, но също така може да бъде и професионална подкрепа в преодоляване на трудности и страхове, борба с страховете. Може да потърсите подкрепа от общности, от ментори, включително аз извършвам това. Такива хора, които ще ви насърчават и ще ви вдигат енергията, когато е необходимо, когато се чувствате в задънена улица, когато сте зациклили. Е хубаво да има някой, който да ви вдига и мотивира да продължавате да действате, да не спирате и да не вървите назад. Затова тук е много важната техника на осъзнатост. Ние анализираме каква е ситуацията, осъзнаваме, че понякога ни е трудно и сме застинали в някое наше действие. Намираме си подкрепа външна и продължаваме да вървим към нашата цел. Хубаво е в такива ситуации, когато сме зациклили, има една техника, която е саморефлексията. Тя е важна. Самонаблюдение, анализ. Ако трябва понякога спираме, лекичко си почиваме, правиме една крачка назад и продължаваме, без да се отказваме. Всеки ден с малки крачки вървим към целта и ще се получат нещата, но не бива да даваме много време на тревожности, на негативни мисли, защото това ще ни вземе енергията и мотивацията. Хубаво е да, ако имаме някакви съмнения, ако нещо не ни харесва, просто да се запишем на допълнителни обучения. Естествено, страхът се преодолява и с уверено знание и вяра в нашите сили. Затова е хубаво да се самоусъвършенстваме тогава, когато ние вярваме в нашите способности. Успехът е неизбежен. Затова аз винаги подкрепям хората, които искат да се развиват, хората, които са мотивирани да постигат успехи. Успехът ще дойде с малките крачки, с преодоляване, прегръщане на страха и с заживяване с идеята, че аз съм успешен човек. И това наистина ще стане. Това беше ден 3 от маратона Лъвски квантов скок. Надявам се поне един страх да съм така мотивирала хората да преборят. И ще очаквам коментари. Ако имате нужда от помощ, запишете консултация на elenastamama.com. Тя е безплатна 20 минути. След това съответно можем да работим заедно.
Включете се и в моята безплатна група във Facebook, както и в YouTube канала ми. Също там ще кача всички тези видеа. Пожелавам ви прекрасен ден. С любов и благодарност. Елена Ставова.